В изцяло обновена и модернизирана сграда започна новата академична година филиалът на Медицински университет София, професор доктор Иван Митев във Враца. Бъдещите здравни специалисти вече ще се обучават в бившата база на затворения преди години химически техникум. Студентите и преподавателите бяха приветствани от директора на филиала доцент Павлинка Добрилова. В обращението си тя припомни традициите в образованието на здравни специалисти, чието начало е поставено във Враца през далечната 1951 година. Вие, скъпи студенти, ще имате удоволствието да слушате лекции в едни от най-прекрасните аудиторни зали, да трупате практически умения в симулационни и тренировъчни кабинети, да спортувате в модерна спортна база. Но за да бъдете успешни студенти, да израствате в професията, от вас се изисква много труд и упоритост, любознание и човеколюбие, които са важни морални ценности за всички медицински специалисти. Целият преподавателски състав, служители и студенти пожелавам успешна нова учебна година. Бъдете достойни за неизменно най-престижното висше медицинско училище в страната – Медицински университет София. Честито и на добър час! Ректорът на Медицински университет София, професор доктор Виктор Златков, отчете инвестициите, които учебното заведение прави, за да бъде повишено качеството на образование на студентите им. От него дойде и добрата новина, че са осигурени средства за обновяване на общежитието за обучаващите се в филиала във Враца. Уважаеми колеги и гости, в този тържествен ден бих искал още веднъж от името на ръководството на Медицински университет София и от мое име да поздравя всички студенти и преподаватели с започването на новата академична година, да пожелая на студентите успешно усвояване на знания и житейски опит, а на вас, уважаеми преподаватели и служители, здраве и успехи в работата и личния живот. И нека не забравяме. Salus aegroti suprema lex. Благоденствието на пациента е най-висшия закон. Кметът Калин Каменов припомни трудностите, които са преодоляни, за да бъде спечелен проектът за обновяване на образователния комплекс. В пожеланието си към студентите, той припомни, че да бъдеш медицински специалист е призвание, а не просто професия. Не забравяйте, че да бъдете възпитаници на филиала на Медицински университет е титла. И всеки един от вас я носи на плещите си. Затова се стремете винаги да бъдете прекрасни професионалисти и специалисти, при които ние рано или късно ще потърсим помощ. Направете така, че да не ходим след време при вас със страх и оплаха, а с усмивка и да знам, че във ваше лице ще имаме прекрасни сърцати хора, които ще помагат на нас, така както ние през годините сме помагали на вас да имате прекрасно, качествено образование. С пожелание за успешна нова академична година се обърна и областният управител Малина Николова. Уважаеми студенти, придобивайте опит тук, учете се, ползвайте целия академичен ресурс на Медицински университет София и на филиала във Враца и останете тук, защото Враца разчита на вас. Успешна година! Врачанският митрополит Григорий отслужи водосвет за здраве и благополучие на студенти и преподаватели. Прерязана беше лентата на обновената сграда, след което първокурсниците бяха посрещнати по стара традиция с хляб и сол. Ето как избраха да прекрачат прага на учебното заведение някой от бъдещите здравни специалисти. Защо решихте по този начин да започнете учебната година? За късмет. Какво ви накара да продължите обучението си точно тук във филиала във Враца? Защото съм от този град, обичам града. Базата е прекрасна, университетът е прекрасен и затова. А какво искате да пожелаете на себе си и на своите колеги през новата учебна година? Успех, късмет и здраве! През новата академична година във филиала ще се обучават 450 студенти, като над 100 от тях са първокурсници. Те ще бъдат обучавани в напълно обновената материална база, в която са вложени близо 6 милиона и половина лева. За подобряване на практическата подготовка на бъдещите здравни и социални работници е закупена нова специализирана техника – дефибрилатори, тренировъчни модели за интубация, модели за хирургичен шеф на ръка, различни макети на скелет на човешкото тяло и други медицински съоръжения.